кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Едно 16-годишно момче записва със златни букви името си в историята на бокса за Петрич. Стоян Петров от спортен клуб по бокс Огражден, село Първомай, се качи на почетната стълба с спечелен сребърен медал на Европейското първенство по бокс за младежи. В категория до 86 кг Стоян стигна на финалите на първенството, преодолявайки сериозни съперници. Така младата ни надежда в този спорт донесе и големия повод за гордост, ставайки вице-европейски шампион. Състезанието мина много добре, много добра организация от домакините. Наистина нямаше как да е по-добре. Можеше как се представя още една идея по-добре, но за сега и това е добре. Коя от битките така ще остане трайно от твоето съзнание? Битката на полуфинала, със сигурност. Битката с Харватина. Да. А самия финал, Стояне, очакваш ли, че ще стигнеш на това изключително престижно първенство от толкова висок ранг? Ти ще бъдеш на финал. Еми, надявахме се със сигурност да направим поне по-добро представяне, отколкото миналата година, но наистина чак за финал не го очаквахме напълно. Как успяваш да се съхраниш чисто психически? Защото това е много важен момент във вашия спорт. Треньор ми гледа да ме успокои много добре преди самите срещи и като цяло това е. Без него няма как да излезна спокоен горе. Личният треньор на Стоян Петров, Кирил Гюрджеклиев, остана неотлъчно до вице-шампиона на Европейското в Хърватия и преживя всеки двубой на ринга. Напрежение, удовлетворение и много гордост, разбира се, за треньора от историческия успех на Стоян. Много тежко състезание, но в крайна сметка заслужаваше всичко. Как преценявате там на ринга самото участие на Стоян, неговите съперници? Имаше ли момент, в който наистина и вие бяхте така на ръба, но въпреки това успявахте да го подкрепите? Също и за мен полуфинал беше доста тежък. Все пак с домакини играхме. Много ме притесняваше. Те имаха само един полуфиналист. Надеждата им само той беше да стане финалист. Там малко се притеснявах, но Стоян си изигра правилно мача и заслужено си победи домакина. Тогава ли дойде най-голямото успокоение, когато знаехте, че Стоян със сигурност ще имаме там? Да, да, определено. Направо на седмото небе се чувствах. Какво ще кажете за съперника на Стоян на финала? Много опитен украинец. Те украинците бяха доминант на това европейско. 6 шампиона направиха, 8 финалиста имаха. Една година по-голям от Стоян, много по-опитен, но доволни сме. Господин Гюрджеклиев, като се върнете сега назад във времето, независимо, че са минали само 3 дни от този голям момент, някога представяхте ли си, че ще видите ваш възпитаник на почетната стълба на Европейско първенство? Не, даже не си. Зато Таничко си мечтаех, но за в бъдещето, може би след 5, 6, 7 години, но толкова скоро не очаквах аз самия, за което съм много щастлив. Колко трудно е и участието в такива първенства и самите тренировки, за да бъде в кондиция един състезател, през какво минавате двамата? Много, много е трудно, само ние двамата си знаем какво ни е било, имало много разочарования и плакали сме от щастие, само ние двамата си знаем какво ни е било. Подкрепят ли ви господин Гюрджеклиев? Подкрепят ли като цяло клуба по бокс? Защото всичко е свързано и с финансов ресурс. Да, подкрепят ме много, за което съм много щастлив. Много хора ни помагат. Нали, да не ги изборявам един по един, да не обидим някой, да не забравя. За всички имат нашето уважение. Без тях пак щяхме да сме шампиони, но на такова високо ниво трудно щяхме да играем без тяхната помощ. Стояне, на кого ти казваше голямото благодаря? И можеш ли да се сетиш как се почувства, когато разбра, че си сребърен медалист? Със сигурност най-голямото благодаря към треньора ми, без който нищо от това нямаше как да се случи. След това на семейството ми и на всички хора, които ни подкрепиха, докато бяхме в Хърватия, за всеки един дето е гледал матча, всеки един дето се е надявал да стана първи. Голямо благодаря към всички. Как се чувстваше, когато разбра, че със сигурност ще имаш медал? Много, много добре. Камък ми падна от раменете. Ние бяхме отишли с идеята да вземем поне медал, но със сигурност много, много добре. Господин Гюрджеклиев, сега за какво се подготвяте? Подготвяме се. Имаме 2 републикански в България. Има 1-2 голями международни турнири тази година. Дано и там да участваме, да направим хубави класирания.
Но в крайна сметка нашата цел не е за тази година, нашата цел е Стоян да играе при мъжете след някоя година и вече да прославя не само община Петрич, не само село Първомай, а и България. Нямаме съмнение, че в спортният път на Стоян Петров предстоят още големи първенства. Нямаме съмнение, че нашето момче ще покаже отново воля и ще продължи да се изкачва към върховете. Успех, Стоян! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.